Доброто с посвета у нас в 8 сутринта. Шест партии намират място в следващия парламент. Това показват междинните резултати от преброяните бюлетини към този час. Как върви преброяването на изборните книжа в зала Арена Армеец и зала Фестивална, където се обработват протоколите от трите районни избирателни комисии в София, ще ни каже сега Карина Караниотова. Здравейте, в момента се намирам пред зала Фестивална, където се преброяват протоколите от 24-та районна избирателна комисия. Всеки момент очакваме председателя на комисията Мария Георгиева да дойде и да обобщи резултатите до този момент. Както вече разбрахте, почти 90% от протоколите са сгрешени. Има много грешки при преференциите, както и при точка 6, която разделя действителните от недействителните гласове. При разпределението на преференциите, освен че трябва да се разпределят, те трябва и да се сумират, и това е новост в протокола. Това каза Полина Витанова преди малко на брифинга пред Арена Армеец. Тогава стана ясно, че от 25-та районна избирателна комисия вече 350 от 521 протокола са обработени, а при 23-та районна избирателна комисия 384 от 654 протокола вече са обработени. Иначе процеса в началото пред зала Арена Армеец имаше забавяне. Образуваха се опашки и на хората им се наложи да изчакат около 1-2 часа на дъжда. Тук в зала Фестивална ситуацията е малко по-добра, защото на хората не им се налага да чакат навън, а тук в фоайето те можеха да изчакват, но така или иначе почти 60% от протоколите вече са обработени и се очаква някъде в ранния следобед да бъдат готови и всичките. Ето, виждаме, вече идва госпожа Мария Георгиева, която ще ни даде информации тук за зала Фестивална, но повече за това ще чуете в следващата ни емисия. Благодаря ти, Карина Караниотова от зала Фестивална. Хаос и неспазване на противоепидемичните мерки. Такава в момента е ситуацията в районната избирателна комисия във Варна. Членовете на секционните комисии са били извозени в часовете между 2 и 4 сутринта. Заради проливния дъжд и студеното време всички са влезли в тесния коридор, където да чакат да подадат протоколите си. Заради струпването е имало и припаднали хора. Към момента са подадени 85% от протоколите. От РИК Варна обясниха, че забавянето идва от обработката им и масово сгрешените изборни книжа заради машинното гласуване. И към последните данни от Централната избирателна комисия. Както ви казахме, за момента 6 партии намират място в бъдещия парламент при обработени малко над 42% от обработените протоколи. Това са ГЕРБ, СДС, Има такъв народ, БСП, Демократична България, Обединение, ДПС и Изправи се, мутри вън. Под 4%-ната бариера на този етап остават ВМРО, Българско национално обединение, Партия Възраждане, Воля на ФСБ и Републиканци за България. Няма промяна в данните за избирателната активност в страната. Към 17 часа вчера тя е 40,18%. Коренно различен вот в чужбина от този в страната. Българите зад граница подредиха политическите сили в различен ред. При близо 85% обработени протоколи, първа политическа сила зад граница е Има такъв народ с 29,83%. На второ място по гласове е Демократична България, трета се нарежда ДПС. Коалицията ГЕРБ СДС събира под 9% от гласовете, БСП е пета, а Изправи се, мутри вън събира 4,27%. И към здравната тема. 740 за новите случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие. Положителни са почти 18% от направените 4129 теста. Поставените дози ваксина за последното денонощие са 1492. Общият им брой е 503570. Общо вакцинирани лица с втора доза у нас са 100887. Детските градини и яслите отново отварят врати от днес. Това става с заповед на здравния министър. Те бяха затворени в продължение на 2 седмици заради ръста на заразените с коронавирус у нас.
Мария Бакалова не получи наградата на гилдията на актьорите за най-добра актриса в поддържаща роля за изпълнението си във филма Бора 2. Отличието отида при южнокорейката Юн Юджун за ролята и във филма Минари. Големите победители са продукциите Процесът срещу Чикаго 7 и Мия Рейни, майката на Блуса. Thank you to all who vote. And the actor goes to... Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с Денят започва и Христина Христова. Сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.